Мале, той е при целия въздух. Здравейте! Кажи си някакви обувки за този сезон. Това е страшно удобно. Това на каква цена е? Това е 229. Черна. Фразия на 299. Добре бе. Оле, тая е много яка. На 259 като ценичка. Не, тия ще ги меря. Супер, сега аз направо ще остана с тях и ги взимам. Имаме същия модел и като за вашия приятел. Страхотно седят. Ще се радвам да ги пробвам, между другото. Я да ги видим. Виж го само как ходи. Мале, той е при целия въздух. Ами супер са, ще ги вземем направо. Може ли другите да не ги опаковате? Имат маратонките гаранция, ще ви я пусна вътре в турбичката. 518 лева. Айде, големия профил.